Едно 1000-километрово пътешествие започва с първата крачка Лао Цзъ. Здравейте, казвам се Ели и добре сте дошли в моя канал Ели Луна. Нарекох го така, понеже съм зодия Рак. Този знак е под влиянието на Луната. Иначе казано, това е подкаст, където без ограничения, без лимит ще говорим на различни теми. Но преди всичко за личностно развитие, за хората, които искат да открият своя собствен път, да живеят осъзнато и да намерят смисъл в това, което правят. В тази поредица ще ви срещам с хора, които са успели не само в кариерата или бизнеса, но в нещо по-дълбоко. Да бъдат в мир със себе си и с това, което правят. Поради тази причина избрах и тези кадри, шофирайки колата и снимки от разходки из природата. Все неща, които обичам да правя в свободното време или като вдъхновение. От години ме вълнува идеята за успеха или постигането на щастието. Особено в днешно време изглежда почти невъзможно, но това не значи, че трябва да спрем с опитите в постигането им. Често виждаме успеха до резултат, колко сме постигнали, какво имаме, колко хора ни аплодират. Но за мен успехът е нещо по-тихо. То е чувството, че си на правилния път, че си себе си и че това, което правиш, има смисъл. Срещала съм хора, които изглеждат успешно отвън, но отвътре са празни. И други, които не са известни, но излъчват светлина, увереност и вътрешна сила. Именно това искам да откриваме тук в моя подкаст. И как да постигаме успеха по свой начин. Така се роди идеята за този подкаст. Във всеки епизод ще разговарям с хора, които са минали по различни пътища на бизнес, изкуство, наука, духовност и ще търсим общите нишки между тях. Освен това, от много години изучавам астрология, нумерология, таро и други материи като методи за себепознание. Не ги ползвам толкова за предсказания, колкото като начин да разберем живота, като карта, която показва посоката, но не отнема свободната ни воля. В астрологията, например, има нещо наречено Северен възел, който сочи посоката, в която душата иска да расте. В известен смисъл, пътят към успеха е нещо такова. Движение към нашия вътрешен северен възел. Иначе казано, това, което ни изпълва със смисъл и ни кара да се чувстваме живи. А второ, един от големите аркани е глупакът. Някъде се нарича лудият в някои карти, но този аркан той поема по своя път, върви без страх, без никакви гаранции, но с вяра, че всяка крачка има значение. Точно така се чувствам аз днес с този подкаст, както когато тръгнах за Италия преди 12 години. Без да знам точно къде ще ме отведе съдбата. Не знам за къде точно ще ме отведе и сега този подкаст, но вярвам, че всяка среща и всеки разговор ще оставят следа, както в мен, така и във вас.
В следващите епизоди ще ви срещам с хора, които са тръгнали по своя път и са намерили смелостта да останат верни на себе си и да постигнат мечтите си. Има предприемачи, творци, учители, лечители, изследователи, хора, които споделят не само как са успели, но и какво са научили по своя път. Понякога също така ще правя и самостоятелни епизоди, кратки размисли за теми като избор, страх, вяра, синхроничност или лична сила. Защото вярвам, че истинският успех винаги започва отвътре. Когато се осмелиш да се срещнеш с самия себе си. И понеже обичам символите, ще спомена за още една карта от Тарото, която си спомням преди да тръгна за Италия, ми излизаше много често. Това беше арканът на Слънцето. То символизира яснота, радост, увереност, че вървим по правилния път. Дори когато не виждаме Слънцето, то пак е там. Просто е зад облаците. И така е и с нашият успех. Понякога сякаш го губим от поглед, но ако продължим напред, като ставаме все по-добри в това, което искаме да правим, в един момент ще постигнем успех. Друг път облаците може да са някои трудности, през които трябва да минем, докато израстваме по пътя. Може да има и случаи, когато се съмнявате дали сте на верния път или си задавате други въпроси. А отговорите може да ги получите чрез надпис на билборд. Пътя или път. Някой човек случайно казва нещо, сякаш отговаря точно на въпроса, който си задавате в момента или от известно време. Няма да забравя, че Слънцето като аркан наистина излизаше много често и се повтаряше, не само това, просто на няколко пъти. Страната Италия в принцип е с най-много слънчеви дни през цялата година. Освен това, 8 години от моето детство прекарах в Куба, благодарение на моите родители, които бяха на работа там. И това в известен смисъл беше една от причините да отида да живея в Италия. Още едно съвпадение, на което бих искала да наблегна. И понеже ми напомняше на Хавана, Куба, в един или друг смисъл, най-вече с климата и темперамента на хора от друга страна. Но сравнението свършва до тук. Друг епизод може да продължа с приликите и разликите, ако има интерес по тази тема от вас, следователите на моя канал. И по същата причина избрах тази улица с палми, както са улиците в Куба, но тази крайбрежна улица е в Остия, квартал на Рим, карда отдалечен от столицата на 15-20 км, ги свързва влакче, което е еднакво с това на метрото в Рим, но с тази разлика, че минава на 20 минути. Също така има един голям булевард, който свързва квартала с града, но той се казва Христофор Колумб. Той открива Америка преди повече от 5 века. Някой път тези случайности показват, че сте на верния път.
дават една сигурност или една надежда, една увереност. Благодаря, че бяхте с мен в първия ми епизод в моя подкаст.